философ бил съден от 500 атиняни. Действаше като съдии и съдебни заседатели. Като 280 обявяват за виновен и го осъждат или на прогонване от полиса, или на смърт. Той отказва да избяга и изпива чашата с отрова. Какво е свободата? Не е ли тя вътрешно състояние? Променя ли се усещането за нея, зависимо от гледната точка? Кога се живее по-лесно? Когато си роб или когато притежаваш страдното право да избиеш? Кое е за предпочитане? Да бъдеш палач, но да умреш като философ или обратно? Пред вас е затвор решетка, която дели двама герои, на моменти антиподи, на моменти духовни брати. Те в крайна сметка споделят обща съдба. Изпиват отровата, вместо заедно да се спасят. Торе Петресо, брате! Успал съм се, значи. Има време до пете, Петре. Аз беше забърках по книжа. Спорна ми е работата. Кой е изобретение? Пиеш, трябваш и умираш. Правя само малко да походиш, така да ти умекваш картата. И чакаш да се починиш. Първо ти се починяват пръстите, после петите, после коленете, после колема. И така стига до сърцето и край. Ама трябва по-малко да говориш. Като пиеш, защото като говориш и говоренето затопля, па затоплянето пречи на отровата. Имало случай тук, хора пият по 2 и по 3 пъти. Какво да пия? Отровата, бе, как какво? Ти майко ще да слушаш. Абе, слушам ти, аз съм... Много ми се спи. Пити се. Как ти се спи, бе? Сократе, Сократе! Пропя ли петела? Не, бе, исках да те питам. Как си е търпял цял живот тая Ксантрипа? Най-лошата, най-грозната, най-простата от всички жени въобще. Хей, Сократе! Къде си, бе, Сократе? Я ела! Философ! Децата само аз ще караме! Философ ми бил! Дрън, дрън! Сама ли да се оправя? Ти какво се хилиш, бе? Я мати да биваш децата! Видя ли? Те така се научих да търпя по-лесно останалите хора. Иначе, тебе сега как бих те понасял тук? Я без обида на служебно лице получиш. Имам ли право на последно желание? Имаш, поресал съм ти вила и дропчета. Я ще ти. Абе, я ме остави да си досънувам мирто. Сократе! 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 Мирто. Толкова дивак, див човек, ще си проспи цялата нощ. И аз какво ще разказвам утре? Че Сократ е спал цялата нощ. Кой ще ми повярва? Ще ми опропасти това нещо, като нищо. Това е срам. Ама не, скъпи. Няма ли да спреш най-после? Не мога. Как те не можеш? Правилно ли как те разрешава, бе? Искам да спя! Искам да спя! Искам да спя! Ти почна да нервничиш, бе. Съда ми нервничиш, а тук почна да нервничиш. Защото искам да спя! Що искаш да спиш, бе? Защото те е страх, нали? Страх те, а? Но, защото те е страх, ти си страхливец, бе. Мене ли? Тебе ми, кой? Мене ли? Мене ли ме страх? Дай чашата. Абе, дай чаша. Тук си има ред, бе. Като пропеят тези пети тогава. Ако беше така, всеки вика, дай ми чашата. Чашата, ама чашата. А тук чакаш. Иначе чашата. Чакаш, защото си има ред. Ако беше така, осъдат те една. Лапай чашата, бате. Лапай, ама не става.
Абе на такива като тебе варварите направо са им всеки главите. А то глупаци. А тук е цивилизация. Основа. Дават ти чашата и вече имаш време да мислиш. Мислиш за смъртта, не за нещо друго. То това е страшно. Това е философията. Сократе, тебе те уби комедианта Аристофан, а не управница. Помни ми думата, пазачо. На есен ще закичат главата му слава. И заслужено, защото какво мислиш? Че през сутринта в съда повярваха на това бездарно което ще берат, те повярваха на Аристофан. Щом не те убиват, значи не се страхуват от тебе, Аристофане. А от тебе се боят, така ли? Щом съм тук, така излиза. Излиза. Бе, лъжи се философия, измисля си ги ти. Изплаши ги не ти, а Аристофан ги изплаши. Понеже ти размъщаваше младежта от сцената. Помниш как викаше? Няма зев, пръц, няма да обратни доводи, няма да знам си какво, няма да знам си що. Развръщаваше децата. А така? Майката беше срам. И народът се смееше. Понеже ти му го поставяше много смешно. А за да ти повярва един народ, трябва да кажеш нещо смешно. Като го кажеш смешно, народът ти вярва. Справедливо ли е според тебе мнозинството? Не се крепи атинската демокрация, бе. Хайде да видим сега дали това е така. Всеки знае, че така е. Аз обаче не знам. За разлика от всички, аз знам, че нищо не знам. И искам ти сега да ми помогнеш да разбера. Аз ли? Ти! Слушай ме сега и отговаряй. Да речем, че ти се занимаваш с гимнастика. И дойде при тебе учителят ти, който е по-вещ от тебе в гимнастика. И те порицае или те напъти как трябва да правиш там нещо. Ще му повярваш ли или няма да му повярваш? Ще му повярвам, естествено. Така. Ако обаче мнозинството, което те гледа отстрани и което ама нищо не отбира от гимнастика, ти каже да направиш точно обратното, ти ще го послушаш? Не би трябвало. Така. Ако въпреки разума ти не послушаш он е един, който разбира, послушаш мнозинството, което нищо не разбира, това ще имаш ли ти някаква вреда? Вредните съвети ще усъкътят ли тялото на гимнастика? Може и да го усъкътят. Благодаря ти, любезни ми пазачо, за услугата, която ми направи. А сега да се обърнем към поетите или към коя друга дейност, в която не е тялото, а ума взема участие. Ако слушаме вредните съвети на мнозинството, можем ли да усъкътим душата си? Така излиза. Да се живее с усъкътена душа по-добре ли е, отколкото с усъкътено тяло? Или е по-страшно? По-страшно е да пазачо. Така, двамата с теб стигнахме до заключението, че какво? Какво? Че мнозинството е способно да ни погуби. Така ли е или не е така? Ти какво искаш да кажеш? Че всичките ще тръгнат срещу
Срещу мнозинството. След мнозинството. Толкова беше така. Не е така, разбира се. Как ще е така? За жалост, пазачо, добрите и лошите са малко набой. Най-много са тия помежду им, че те вършат добро, когато следват добрите, но могат да вършат и зло, когато тръгнат след лошите. И в двата случая се превръщат в голяма сила. Човечеството има много да си пати от тази работа. Що може да човечеството да тръгва след добрите? Това е това. Де да беше така. За жалост, тия най-много са като оня един, на който подхвърлиш ли жълтица, дълго ще проверява със зъби дали не е фалшива, но хвърлиш ли му цял чувал с фалшиви монети, грабва ги и хуква, без да проверява. На това се крепи, как я нарече преди малко? Демокрация. Ти, кой искаш да кажеш? Демагогията, храбри ми пазачо, на това се крепи. Ти си прав. Абе, ти срещу демокрацията не говори. Аз не говоря против демокрацията. Аз говоря против лошата демокрация. Аз те забранявам да говориш въобще против демокрацията. Добре де, демократични ми пазачо. Няма да говорим. Мъквам. Що не ми дадеш чашата? Не може ли? Има си ред, като попеят трети петли. Аз наистина започвам да се чудя. Заслужава ли този народ да умирам зарад него? Мислех си, че познанието прави човека по-справедлив. А щом човекът може да се промени, значи и държавата може. А то какво излиза? Какво постигнах за 50 години? Кого направих по-добър? Щом Атина сега е в най-големия си опадък. Всеки се бие в гърдите и вика, аз съм честен. Да, се петете, измъчва се сталица. 30-те тирани ме гонеха. Забраниха ми да говоря. Добре, свалихме тирани. Сега е демокрация, нали? Говоря същото. Осъдиха ме, за дето говоря. Та нали истината говорех. И тогава и сега. Защо това мнозинство сега ме осъди? Ти мене ли ме питаш, бе? Пазачо, никога в Атина не е имало толкова много честни хора. Знаеш ли, че от моята гледна точка ти си за трешетка? Не, ти си за трешетка. Ти си за Ти си трешетка. за трешетката. Ти си за трешетка. Аз за трешетката. Утре като разкажа на Атина, че Сократ е поводял последната нощ, ще ми се смеят хората ми. Как можеш да говориш такива работи? Нали съм тук, защото те пазят? Значи, ти ме пазиш да не избягам. И не можеш да избягаш, докато аз не избягам. Докато не избягам аз, не можеш да избягаш и ти, защото ме пазиш да не избягам. Заващаш ли? Взема да пусна. Не дей. Ще взема да те вкарат в затвора. Лош човек си ти, Сократе. Не. Само си представих оглупелите визиономи на архонтите, като си чуят думите. Оля от затвора, го вкарайте в затвора. Ами че ти мога да защитиш цялата юриспруденция, бе. Няма логика, ще каже юриспруденцията. Как те от затвора в затвора? Та нали? Тия дето са на свобода ги вкарваме в затвора за наказание. Значи, тия дето са в затвора
трябва да ги изкараме на свобода за наказание. Ами че то наистина, бе. Ти като си свикнал тук 50 години, спокойничко, тъмничко, летен не препича, зимен духа, Пък и обществото е отбрано, защото тук случайен човек не влиза. човече, ти ли омръзна? Кое бе? Да пазиш! Не, омръзна ми има навик. Свикнал съм. И какво? Навика освобождава. От Да. какво? Да не мислиш. Да, го кажа. Бях посъден с Сократе за заговор на свалянето на Йомия. И седях тук, на същата тая петля, и в същата тая петля. Тук, да, където ти стоиш. И? И стоях и така имаше един от тебе, дойде и ме вика. Момче, искаш ли вика да не пиеш от родата? И аз му викам, не може. Не може. Как те? Тъй вика, може. Имаше вика жена. Не, първо ми викаше пи. И аз му викам, не искам да пия. Пи, бе, не искам. Имаше вика жена. Викам, имам. Тя вика, доведи я тук жената. И извика как жена е. Той вика, искаш ли да живее? Иска. А вика на жената, аз съм надопи тук, запрети се рокнета, а ти вика гледай. И я напъна. И аз стоя, гледам, скърцах с зъби, троших с зъбите, врещах. Той вика, врещи. Колкото по-тъмънжава, толкова по-добър палач ще станеш. Врещи. А така, не иска ли вика да пия? Ще пия. Не иска ли вика да дава от ще дава. А после вика, за да си по-добър, тя сега вика се надопи и ти, а на жена не вика, гледай. Какво да правим? После били сме педераси. Давали сме се задника на всяка власт. Педераси, бе, то ние сме на всяка власт. Че това си перикъл, човек. Се да перикъл от човек. Къде си тръгнал с това име, момче? Какво от бащата е велик човек? Ти! Богата Гърция на Бучиниш ще стигне за всички. Най-лошото е, дето сами си отглеждаме палачите, това ще ти кажем. Както казва една държава на север, каквото човек сам си направи, никой друг не може да му го направи. С държавите е още по-зле. Каквото един човек може да стори в една държава, цял народ не може да го поправи после. Когато? Както да? Кой днеска не приема? Няма приемен ден днеска. Хеч ли не е за това, каза? Дай го. Няма сам, свиня е днеска. Да се отърваш, що от тебе сме. Ти, точно те ми трябва. Всичко знам аз. Което? Убивата! Я да взимай стата, бъде за нас. Утре, казваш, може да разкажеш каквото си поискаш и затина. Но не от глупост не записах аз нито една своя дума. Книгите лесно се горят, както изгориха книгите на Протагор. Но можеш ли да изгориш всички хора, в които съм влязал? Те ще поставят моите думи. Но те вече няма да бъдат кротки като моите. Хората ще ги напълнат с омраза и гняв заради смъртта ми. Писаното никога не може да стане повече, нито по-гневно. Писаните слова, пазачо, са като препарираните птици. Трудно летят, а и луците на времето ги сяждат бърже. От незаписаната идея човек взема само ценното, ненужното отпада лесно.
забравя се. А идеята се преражда с всеки нов изказ и всеки има чувството, че сам е родил тази идея и е готов да се бие и да мре за тази своя идея. Какво е говорил Сократ за човека, никой няма да помни, но всички ще помнят, че Сократ пръв е заговорил за човека и срещу всяка неправда ще издигат Сократовата идея за човека. Ето това сбъркаха моите съдии, като ме осъдиха на смърт и не ме оставиха да умра безславно от старост, а насила искат да ме направят безсмъртен, като ме убиват. И как ще стане тази работа? Сега, ако те попитам, кое е най-ценното нещо за човека, какво ще отговориш? Парите? Надявам се, няма да изречеш подобна глупост. Здравето? И вола е здрав, ама какво от това? Ти може би ще извикаш свободата! Красиво звучи, ама нищо не означава. Тираните имат най-голямата свобода, но прави ли ги тя съвършени хора? А не дай си Боже, кажеш труда. Кажи ми тогава, защо природата ни е дарила този мозък? За да копаме и да чукаме камъни? Че за това много мозък не трябва. Човек е създаден да мисли, да прониква с мисълта си в далечината на космоса и в дълбините на собствената си душа. Само когато цялото време на света е за мислене, едва тогава ще постигнем истинското съвършенство на човека. А кой човек? На всички! Това е залога на прогреса. Трети Петлин, Сократе! Време ли? Няма време. Ще си помисля, че Сократ да спахлева, а философите Умрат за последна помощ. подай чашата. Аз много уважа жена. Сократе. Няма да усетиш, че от това вече. Знаеш ли, че и двамата можехме да видим другата.